И Коста, YouTube, Intel Gaming, тук до мен е Дадият Knife и това е Kazdream HD. Нали? Говори бе. Давай. Това ще е новия канал. Той е направен 2 абоната има май. Това ще е оцеляването на Kazdream, айде да го кажем. Ей, виж как се вървят в пъсътото. Махай се. Чуваш се. Уоу. Коста. Инкодър. Аз съм 16 здоров, ще убия някоя крава. Ще ви покажем как да си направите перфектната къща. Няма чак перфектна, няма. Къща като къща. Абе, Ето така. не. Ще му удари 60. Сега ще купаем малко. Я говори нещо, защото ти бъгва ти. Говори нещо, ще ти бъгва ти. Мързи ме. Тебе постоянно те мързи. Да. Май. Чакай, събра камъка. Какво ли намерихме? Ще го събереме сега. Само да събера 3 камък, за да направя една кирка. Ще ти дам дърганата на тебе. Обновяване. Дай камъка. Абе. Събра... Абе. Не мога го щупя от тебе. Какво да забави? Няма камък, няма чупе. И хвърлих си кирката. Какво да забави? Но я беше подарил. Ой, крава отворена ли си, бе? Значи 4 кол ще събера, пък другото трябва да се направи мина. Мина ли? Да бе, за начало тук да се заселим. Защото има дърво, всичко има крави, ама овце трябва да намерим. Къде Имаме трябва? тъпа тук. Не, нямаме тъпа. Значи стой така, ще се движа. О, забравя да спием въздух, бе. И аз снимам координатите. Намерих глина. Добре, браво, аз Или пясък от цветинка с глина. Дай малко храна, бе, гладен съм. чакай, че отивам да търся овци. После ще се телепортирам до тебе. Или не знам, ще се водя по една посока материал. Мисля, че намерих овца, ама не. То няма тъпа, бе. Знам, че няма тъпа. Аз ще си дам права, само трябва да намерим овце. Намери кой ще даде права. Ако искаш, ще телепортна до мене. Телепортирай май сега. Взех честа. Чакай да убия тук и накрая, че манира. Ей, крава. Чакай да убия тук 2 крави, че да. Как се казваш, Дадият Knife? Добре, сега са делпо. Айде сега тук да търсим какви са овце. Търси овце, бе. Да. Пробвам на 2 команди. Не можеш да пробваш, защото не си опнат. Аз се опнах. Брат, той не трябва дърво. Аз имам дърво у мене. Колко? Че колко? Кога ще почнем да правим къща? Ей, тук идва, ама нямаме ли го, това ти говоря. И храна ти колко имаш? Много.
Взял ги. Е, И ти поставил ни с бонус често, бе. не. Сори. Човек ще го направя поне да сме се осветили мъничко, пък колкото. Ей, тук ще я построим. Трябва да се направи. Чувам за храна. Добре, ти отивай, аз тук стоя. С колко път са ти вари? Че в момента съм с малко, защото съм се натоварил с вайбъра и скайпа. Доста много. На колко, вярно, нали го пусна на 5 мега, на 5 гигабайта. Кое? Сървъра. Той не е Той на за 5 1 гига. На 1 гигабайт ще пуснат. Ти. Това времето е? Дай, 79. ще има храна. Направи на въдица и ще има храна. Нямам пажина. Човек трябва да съберем нещо да се направим за през нощта. Знам. Дърти имам 54, ще се отбележим къде точно ще е къщата. О, намерих въглен. Какъв стръмен склон. Що с Бога? Ще направя временно долу нещо, което да стоим. Нали, защото през нощта не изядат мобовете. Лошите чичковци. Аре, в този сървър няма животни. Ма ако искаш да направя така? Чакай. И колко крави аз вече. Не събо има храна. Те искам да направя. Как? Difficult 3. Какво значи това? Забрави ли бе? Да, започваш думата. Ма повече лагва. Що на мен не е лаго? Ма ти не снимаш. Ей, го правим са. Какво правите, крави? Имам храна, ама мисля, че за през нощта няма да стигне. Трябва. 9. Ей, сега идвам, че съм малко надалеч. Ще трябва да ма тъпава после. О, не. Не трябваше да става тъй. Оф, аз се скъпи. Ти имаш ли храна? Да. Че бъгна. Аз ще направя една врата, да знаеш. Дивал, толкова ли трябва бъга? Смисъл? Че аз бъгам на всяка секунда. Не знам, на ти вече бъгва, на мен не ми бъгва в момента. Да, на версия на си. Да те телепортвам ли? Не. Да те телепортвам ли? Не се още. Овце да си виждал някъде. Аз съм... Брат, аз съм гладен. Трябва да донесеш храна. Не се изяда. Етапа са идва. Близо ли си? Не. Чупме сакирката, тъй че малко по-бавно ще ги бия. Че ни през нощта може да копаем. Ай, тъпа. Тъпа, дади храна. Дай ми храна. Чакай бе. Дай да Я направи на печка. Нали това ще направя. Значи, чакай да направя едно въгленче. После да го служа, ще купая малко. Да потърся други въглени. Difficult 4 сме, брат.